Да, аз сега почнах вече. Здравейте хора, аз съм на ProtsBG. О, какви надпис. И тук с мен са Рокси, Нокси и Калина. Аз ще И играем в Skywars. Ще имитирам моята братовчетка. Аз започвам да го нападам с кирка. Ребята, прот. Какво? Къде си, ма? Някакво смърдящо. Мале, той си отиде там, където си иска. Кафяво миризливо царевичка малко отива в тоалетната, що е то? Yes! Казва се... Майка, Казва аз се... отпаднах, гледай какво направих. Казва Ето се нещо да Лено. си ота. Конференна. Ама, Миша, ти ще го пращаш ли това? В YouTube. Да. И аз. Ама не, Миша. Аз съм Кали. А Рокси БГ я няма. А. Тя. Рокси БГ я няма. Няма я. Как ще я няма? Как е така? Я няма. Няма я. Аз няма я. Вместо нея. Чакай, не, няма да го натискам. Тък му влезна. Претъкан. Вижте къс скин, да. Бабакина. Чакай. Чакай, мамко, че пак ми става екрана черен. Хайде. Живо, хайде, стига. Ай, сектир. Ай, сектир, майко! Стига, де. Гледай го. Здравейте, хора. Аз съм Калина. Абонирайте се за моя канал. И не хейтвайте моите клипове. Аз имам само 2 клипа. Да, бе, Наистина ли? само няколко. Абонирайте се Стига, за канала. гледай го. Не мога да се натисна нищо. Затова... не. Ако съберем 100 лайка, ще кача видео. На 100 абоната. Майка. Ще кача видео. За 100 абоната. Който се абонира за канала ми, ще има видео за 100 абоната. Гледай го, тъпото. Сега, don't break the glass block. Няма. Аз веднъж на Simon Says и... Аз между другото веднъж на Simon Says спечелих игра. Го снимах на скриншот. Bedrock. Yes. Fly on the moon. Viva moon. Yes! Прилетя за мен. Chain is better than diamond. Не! Аз спечеля. Не! Как? Сравнявате TNT. Yes! О, за първи път да успея. Как? Еница го прави с чашата, ще пея. Аз? Чакай ти ходя да взема чашата. Ходи да вземеш чашата. Трябва да точно да го отворя. Да ProtsBG има една тайна. Тя се хили като пачала. Естествено. След малко видеото Нокси. След малко пак ще се включа. Не. Защо Нокси? Да ни причиняваш? Само ние ли останахме? Не, тя все още е тук. Добре тогава. Айде. О, тя си изключи микрофона. Зато и. Дали ще игра малко пивбата. Какво това? А Миша тук ли? Не. Еми, айде.
Колко време ще... Ето сега почва. И темата е... Пай. Какъв е той пай? Добре, няма проблем. Взимаме блокчета и сме готови. Това ще го вием. Ще го направим изгорял. Не, няма. Аз ще направя най-грозния пай на света. Някой ме напада на клаш. Добре, хора, ще спра на пауза да видя. Неразвалени. Нищо не видях в клаша, така че другите какво правят? Това може би ще стане красив пай, не като моя. Некъв. Нишката ми се мърда от главата. Между другото, Йони къде отиде? Трябвало нещо. Абе, казвай Нокси БГ, бе, човек. Добре, бе. Иначе аз ще ти казвам твоята самоличност, ей. Добре, къде изчезна Нокси БГ тогава? Ех, тъс Нокси. Моят пай няма да спечели. Нокси! Ноксиу! Айде! Гледай какво! Тъпия екран. Ето го пак. I'm a heartbreaker. I'm a heartbreaker. Oh, I'm a heartbreaker. Моят пай е измишлотина. Това е. Ехо! Заличаш ма. Какво? Това ще... Окей. 1, 2, 3 на третото пода. Take it for the long way round. For the whiskey for the way. And I sure would like some company. And I'm leaving tomorrow, what do you say? When I'm gone. You bought the whiskey. Whiskey. Take it for the long way round. The one of the prettiest to be. It's good mountains, it's good rivers, it's good to give you shiver, but the job would be prettier with you. When I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You can miss me by my hair, you can miss me everywhere. Ами какъв е този пай? Черешката на тортата. Ами ще го кажа по пълно. Имам виски в главата. Ето го моя пай. Ми се въртат в главата. Всички дават супер пуп. Айде бе, проц БГ. Проц ли какво е? Ами чакай, не. Така, оправи ли го клипа? Искам да го гледам. Кой клип?
Оня? Оня. Оня, който вчера снимах ли? Аз съм го гледала този вчера, не искам вече той да гледам. Аз го снимам в момента, сега след вота ще го обработя. А какво е това? Все едно зала за кетч. Зала за кетч. Още една черешка на тортата. Ами аре, не е зле. Ще му дам окей. Моите всички даваха скоро. Какво е това? Това е от съседа. Много яка торта. Това ще спечели. Аз ще му дам го, не като моята измишлотина. Ето го пак. Дървена торта. Това се казва торта. Това не е торта, това е... нищо. XX про. Ушите. Той не е нищо. Аз не мога. Това спечели играта. Браво! Аз и знаех, че това ще спечели. Браво на билдъра. Добре, хора, аз бях да процвиге. С мене беше Калина и Рокси Нокси. И чао!